дясно Уго Секо, от другата страна с 9 номер Бакари и на върха на атаката с 29 номер Марек Кузма. Три са промените, които напред Густаво Кума. Много техничен е Густаво Кума, авантаж тук. Изстрелът на Арсенио Нунеш обаче по-скоро бе разочароващ. Стигне до попадение след този изстрел на Арсенио Нунеш. Времето е лукс, който той не може да си позволи. Сега много хубаво подаване към Станислав Манолев. Това ли е възможността за ЦСКА? Не! Това е много малко отплата за усилията им. Тук Давид Чимао свърши страхотна работа. Обърна се, видя непокрития Станислав Манолев, който обаче не успя нито да стреля, нито да подаде към свой съотборник в наказателното поле. Към човек, към когото подаде и сега Станислав Манолев. А тук Уилмар Джордан е пратил топката високо над вратата. Със сигурност обаче се долавя разликата. Трудно. Такъв бей като футболист, непримирим. Центриране в наказателното поле, изстрел на Божидар Чорбаджийски. Спасяване на Александър Чанович. Черно море има нов вратар, настоящия обаче тук измъкна своя отбор. За Чановича вижте спасяването на Александър Чанович с една ръка. Центриране на Диого Виана. И това подаване не се получи. Страхотна възможност за контратака на Черно море. Паланков. Секо е отясно, той комбинира с Бакари наляво. Шанс за Бакари. Стрел и спасяване на Георги Китанов. Това бе възможността за Черно море. Тук варненци можеха да нанесат съкрушителен удар по армейските амбиции в тази среща. Казах ви, че ще се стигне до тук и се стигна. Брилянтно спасяване от Георги Китанов. Бившият съотборник на Бакари го разколеба. Още веднъж начинът, по който Тодор Паланков намери в идеалния момент Бакари. Отлично овладяване с едно докосване. Второто. Диого Виана, нарушение. Това може да се превърне и в последната възможност за ЦСКА в тази среща. Отговорът е този за сега. Може ли да бъде различен? Центриране на Давид Чимао! Гол! Давид Чимао носи победата на ЦСКА дълбоко в добавеното време в третата минута. Имаше мисли и рикошет там, който заблуди Александър Чанович. ЦСКА обаче ликува в третата минута от добавеното време. Дори това центриране не предвещаваше опасност. Какво обаче как ЦСКА може да спечели тази среща? ЦСКА ще спечели ето така. О, не! Голмайстор не е Давид Чимао. Голмайстор е Густаво Кума. Густаво Кума докосва топката. Да! Въпреки, че дикторът на стадиона обяви Давид Чимао за голмайсторът, не е той. Густаво Кума е. Много трудно в реално време можеше да се види ето това докосване на Густаво.